Телевизия Европа, гледате Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Сега мой гост е председателя на Съвета за икономически и дипломатически отношения, господин Цън Цон. Повод за неговото гостуване е тема, която е свързана с Китай и мога да ви кажа, че това е един от поводите за невероятен контраст в информационните акценти, поставени по значимост върху новините, например в България и в Китай и зоната около Китай. Защото няма да видите в българска медия изрично посочен акцент върху това, което се случи вчера в Пекин, в една от централните зали на Общокитайското събрание на народните представители. Това, което се случи там, сега ще ви обърна внимание върху централна публикация от агенция Синхуа. Тя гласи следното: празнувайки 40 годишнината от началото на реформите и на откритостта в политиката на Китай, Си Цзинпин произнесе важна реч. И Си Цзинпин, който е президента на Китай, наистина произнася реч в стилистиката, разбира се, на утвърдената китайска комунистическа традиция на произнасяне на такива речи. Си Цзинпин произнася слово, в което говори за приемствеността в китайската реформаторска политика от 1978 година насам. Припомням, тогава на власт в Китай като лидер беше Хуа Гофън. По негово време и разбира се по инициатива на Дън Сяопин се разгърнаха политиките на четирите модернизации, реформаторската политика в икономиката, утвърждаването на принципите на социализма с китайска пазарна специфика и разбира се всичко това, което днес намира израз в концепцията Китай да реализира като етап от своето развитие средно заможно общество, въпреки че все още се води официално не като развита, а като развиваща се страна. По време на тази реч Си Цзинпин поставя като една от основните цели пред Пекин Китай да се превърне в световна сила номер 1. Казвам сега, добре дошли на Цън Цон. Ще си говорим наистина за Китай. Какво послание е отбелязването на тази годишнина, която не е годишнина свързана с събитие, с революция, с въстание, а е годишнина свързана с начало на реформи? Много необичайно от наша гледна точка. В България на нас не ни прави толкова впечатление, както казвате, български медии са много малко или изобщо няма такава тема и да не говорим за фокус върху това събитие, но в съзнанието на китайците и китайските управляващи това е много голямо събитие. Тъй като Дън Сяопин се свързва с модернизирането на Китай и отварянето на Китай към света. Не напразно той преди 40 години, той е един от първите лидери, които обикаля много страни, когато идва на власт. Отива в САЩ при Джимми Картър, отива в Япония, отива в Сингапур, отива в Малайзия, отива в много страни, защото това беше момента, когато китайските управляващи осъзнават, че първо, както сме говорили с вас и други пъти, Китай изостава в много аспекти. И малко по малко, ако не се отвори към света и не работи с целия свят по възможност, просто няма бъдеще една такава страна. И това в китайците, в китайското съзнание е заложено много дълбоко и като корени, защото тази промяна е корена промяна за китайския народ. И за това в Китай
тази година празнуването на 40 годишнината е едно огромно събитие. То е не по-малко от, както казвате, някоя революция, някое въстание или някой друг вид събития, които на нас в България или на Запада бих обърнали такова внимание. Но за Китай и за китайците това е, тъй като това е 180 градуса промяна в някои своите политики и хората на времето много са се чудили дали е правилна или не. И сега 40 години по-късно от втора икономика вече става Китай и с тенденцията да се увеличава все по-голямо нейното влияние е една радост за китайския народ и за това такова внимание и фокус се обръща в Китай, но тук не ни прави такова впечатление. Ако трябва обаче да се задълбочим в смисъла на тези реформи, самия акт на отбелязване чрез празненство на началото на реформите и то 40 години след това начало, отвежда към нещо, което и без това прави впечатление. Отвежда към идеята за приемственост в реформаторските политики. Това не е просто еднократно действие на въвеждане на определен принцип или някакво действие свързано с хаотично въведен икономически модел. Става дума за нещо, което е съчетание на плановост и на пазар. Това е много правилно. Пак отново с вас сме говорили, че Китай, аз лично се чудя понякога как се успява една такава приемственост, тъй като, както може да си представим всички, Китай е огромна държава, много ресурси, много капитал. В управляващите съвсем естествено е, и това си е в човешката природа, да има различни мнения, да има опозиция, но въпреки всичко, 40 години има една приемственост, която се следи. Тоест голямата рамка, много управляващи, те не я пипат. Защото в крайна сметка, защо да се залага една политика, ако следващия, който дойде на власт, преобръща тотално нещата, както се случва в други страни. И това бавене, това колебание, това чудене, дали да се продължи, дали да има приемственост, за останали страни като Китай, където има приемственост, 40 години по-късно се вижда този резултат. Защото 70 и някоя година брутният вътрешен продукт на Китай бяха няколко милиарда. И сега... Говорим за културната революция периода. Да. И всяко десетилетие напред и се вижда сега 12 трилиона долара е брутният вътрешен продукт на Китай. С тенденцията и да се нараства. Така че това е много интересна философия и тема и си мисля, че нещо, което тук можем да се учим. Аз не знам дали можем да се учим обаче. Това е много важно. Мислил съм си го можем ли да се учим, точно както и вие. Не съм си дал категоричен отговор, защото Китай е особен със следното. Там има устойчива идеология и константа на управлението в лицето на една партия, комунистическата партия. Споменах, че 1978 година номиналният лидер на Китай, макар че скрития могъщ лидер беше Дън Сяопин с неговите идеи, но председател на президент на Китай и ръководител на партията беше Хуа Гофън. След Хуа Гофън дойде Джао Цзеян, който беше много интересен с това, че беляза този повратен момент, събитията около Тиенанмен и беше свален от постове, остана редови член на комунистическата партия, но 16 години беше под домашен арест. След него беше Дзян Замин, след това беше Ху Цинтао, нали? Един след друг тези хора надграждаха. Нали?
Като ключовия момент обаче турбуленциите около Джао Цзеян, това е нещо, което аз не знам, вие може би не го и помните толкова добре, но в Китай се изучава по много особен начин, едва ли не като проява на крайно десен либерализъм тези събития на Тиананмен, макар че света ги прие като така опит да се демократизира китайското общество, но дали можем да кажем днес, особено вие като млад човек, ако разбира се това не нарушава някакви ваши разбирания, да ни кажете грешка ли беше начина, по който беше овладян протеста на 4 юни 1989 година и какво би станало, ако, както казваше Джао Цзеян, нямаше употреба на сила, т.е. ако се беше стигнало до някаква промяна под натиска на студентите? Двата въпроса, да започнем отзад напред. 1989 година беше този момент, когато Китай наистина, целият народ беше с нагласата да се демократизира Китай. Може би в цялата си история този момент е бил на върха пика, когато съзнанието на хората си мислеха, може би ще стане промяната в Китай. Разбира се, ако нямаше армията, която да се намеси с танковете, със сигурност Китай щеше да има друга форма на управление вече. Тъй като това беше повратния момент. Изкарването на танковете. Многопартийна система, може би, пак република, но... Много е трудно да се каже, тъй като... Тя и сега е многопартийна, но... Тя и сега многопартийна, тя сега 8 партии официално. Да. Но не съм сигурен, че Китай щеше да бъде с тези териториални граници, както е в момента, ако се беше демократизирала. А какво щеше да стане? Със сигурност да речем Тибет, да речем Синцзян, биха се отделили. И ако... То те и сега искат много искат. Но това са тези, които дори са с други етноси, друго разбиране и ако в Китай е демокрация, според мен щеше да има вече референдум дали да се отделят тези двете големи провинции. Синцзян е най-голямата провинция в Китай. Синцзян е мюсюлманския район от горите. Да. Отделно други места в Китай, където са си китайци от хан етнос, и там може би щеше да има малко разделение. Така че Китай няма да си го представим с днешни граници, с днешно влияние и днешна форма на управление. Нямаше ли обаче Тайван? Тайван също, това ще да каже и Тайван. По-лесно. Може би ще се присъедини, ако това е с разбирането на политическа как да се управлява една страна, ако се съвпадат, може би Тайван ще се присъедини повече, отколкото сега да се отдръпва от Китай. Защото едно от исканията на студентите беше да се възстанови върху цялата територия на Китай дейността на онзи Гуоминдан, който беше на територията на Тайван. Да. Но все си мисля по другия въпрос, дали тук можем да се учим от Китай. Като управляващи може би е по-трудно, тъй като тук са си изградени едни политически възгледи, да речем, и начин на работа, какво е да си политик, но по-скоро за населението може да се учи повече от китайското. Защото управляващия тукашни един министър, какво да се учи толкова от китайския министър? Смисъл... Пряко не, обаче тук има нещо, което е принцип. Да се учат от това, например, какъв смисъл се влага в понятието приемственост. Защото има една книга, тя е преведена на български, "Китайската мечта", пак на Си Цзинпин. Ами това е категоричен пример за невероятна приемственост и то в рамките на не само на комунистическата, а и на конфуцианската традиция на Китай. Приемственост, аз лично си представям, че човек много лесно може да се научи. Но колко може да го употреби, защото
България не може да се сравнява с Китай, нито по ресурси, нито по територия, нито по самостоятелност и ниво на самостоятелност, колкото може да си позволиш. Така че дали аз, ако наследявам някаква власт и искам да продължа, дали, в смисъл, според мен има много сили, които ти влияят. И дори да знаеш какво трябва да се направи, дали можеш да го направиш е друг въпрос. Но по-естественото и според мен реалистичното е обикновен човек да се учи от обикновен човек в Китай. Тоест, че нищо не ти е дадено, че трябва да работиш, за да си изкарваш пари, че нищо на този свят не е лесно, няма приятна работа, във всяка работа има нерви. Смисъл и тези човешките неща, според мен, по-са реалистични и полезни за обикновения български гражданин, да се учи от обикновения китайски гражданин. Разбира се, и обратното, защото има много неща, които китайците могат да се учат от българите. Обаче, нещо, което е много различно. Едно е да работиш, да живееш и да имаш морални и професионални разбирания в среда, която ти създава усещане за развитие и за цели, които постигаш. И друго е да живееш ден за ден, да не знаеш утре какво ще ти се случи. В този смисъл някак си е неприложимо, защото като казвам приемственост, Мао Цзедун, който 76-та година на 9 септември почина, буквално нямаше и месеци по-късно започнаха преоценки. 70% добър, 30% лош. Той почна кампанията срещу бандата на четиримата, нали, да. Дзян Цзин и там другите, Яо Вен Юан и другите двама. На тях се стовари отговорността за културната революция. Мао обаче остана в пантеона като част от приемственост, каквото и да мислят днешните китайци. Лей Фън, един такъв герой, който е част от комунистическата митология, също и до днес е обект на така позитивна интерпретация. Какво става в България? Първият демократичен президент Желю Желев остави ярка следа. Днес не могат да се договорят неговите някогашни съпартийци дали да подкрепят идея летището да носи неговото име. Нали? В този смисъл казвам приемственост. Прав сте. Пълна разлика. Много е трудно, може би, да се каже откъде идва тези различия, но със сигурност тук е допуснато много грешки през тези 25 години. То няма как да е една, защото ако е една, то много лесно се решава. Идентифицира се коя и се премахва. Най-трудно е, когато са много грешки и то малки грешки. Защото ако са много големи грешки, пак е по-лесно. Те ще се видят. Малките, които не се забелязват, не се обръщат внимание и като се съберат 10, примерно, вече е много трудно за корекция. Да. Защото ако е голямо, човек му обръща внимание и човек би се замислил. Но когато е малко, в този има малко, в онзи има малко, в трети има малко, а никой не си дава сметка. И не може да ги убедиш, че това нещо е повлияло в развитието на нещата, да речем. Да. И така, Свободна зона продължава в ефира на телевизия Европа. Продължаваме и разговора с Цънцон, председател на Съвета за икономически и дипломатически отношения. Превръща ли се Китай в световна сила номер едно? Един такъв въпрос, разбира се, разположен само в контекста на икономическото развитие, на резултатите постигани чрез характерните за Китай икономически реформи, разбира се, търпи само благопожелателен, поощрителен отговор, защото светът се радва, когато, разбира се, гледа дори най-малкото неутрално на икономическите успехи, особено когато страната Китай капитализира развитието на своята икономика чрез глобални стратегически проекти, разпознаваем сред които е проекта Един пояс, един път. Припомням, че за него Китай отделя
124 милиарда евро като стойност, която обезпечава материализирането на многообразните проекти, които са обхванали целия свят. В същото време обаче, от вчера, паралелно с новината за отбелязването на 4-те десетилетия от началото на реформите в Китай, дойде и една друга новина, че Япония за първи път след края на Втората световна война ще се опита да се здобие с самолетоносачи 2, като опит да противодейства на нещо, което вижда в лицето на Китай като заплаха. Разбира се, китайското външно министерство реагира много остро на всичко това и дори много характерна реакция както по отношение на Япония, така и по отношение на Съединените щати и Китай. Казаха, че това, което те правят и говорят, много им приличало на нова версия на приказката "Новите дрехи на царя". Но какво мисли сега моят гост за това? Превръща ли се Китай в световна сила, а оттам и в заплаха военна? Китай със сигурност с течение на времето ще се превърне в световна сила. В плановете на Китай за военното модернизиране на армията съвсем ясно е заложена, защото до близките, да речем, 20 десетилетия китайската армия е предимно сухопътна. Но до 2035 година се предполага Китай да бъде достатъчно модернизирана, да бъде сравнително конкурентна армия с другите страни и особено в региона, но не само. И до 2050 година да бъде вече една армия, която да бъде конкурентна на САЩ. Така че Китай в близките години влага много средства в модернизирането, покупката на технологии, покупка на много оборудване, на машини, изтребители и развиване на свои собствени двигатели, да речем, на изтребители, което е много, много сложно и трудно и скъпо в целия свят. Така че Китай го има заложено в плановете си, тъй като, както сме говорили, никой не иска да е слаб. И Китай това го има в съзнанието и на обикновен човек, че ако иска някой да те уважава, не е достатъчно само да си добър. Ти си бъди добър. Но в крайна сметка, когато се стигне до масата за преговори, и размера на юмрука говори кой на кого ще има превес и какви условия трябва да се приеме. Така че това е съвсем нормално развитие на нещата. И много други страни, което е нормално, всеки иска да се развиваш, но никой не иска да се развиеш толкова добре, че да го превъзхождаш него. Това да речем в Запада, според мен го вижда в лицето на Китай една заплаха, тъй като Само икономическа ли заплаха вижда, както в момента прилича и особено в контекста на търговските войни, макар и временно овладяни след срещата на Тръмп с Си Джинпин, или наистина в перспектива Китай би изглеждал в очите на Запада и като военна заплаха? И икономическа, и военна, и особено технологическа. Тъй като, ако вземем, например, ареста на финансовия директор на Huawei в Канада, което се случи сега преди месец. Реално значи тази госпожа, тя е дъщеря на собственика на Huawei и финансовен директор, един от най-важните хора в компанията, един от мозъците в компанията. И защо да се арестува един такъв човек? Няма смисъл. Но 5G технологията в света, сега Huawei е лидер. Доколкото знам, с нея Apple не може да се конкурира и Samsung с Huawei по 5G технологията. Могат единствено
доколкото знам Nokia и Ericsson, но са много назад. И сега аз за това казвам, че всеки иска да се развиваш, но не иска да се развиваш по-добре от него вече. Нали? Да. Така че заплаха Запада вижда в лицето на Китай, това със сигурност. Само че тази госпожа, мисля, че има благоприятна развръзка. Стигнаха до някакво споразумение. Устно споразумение, да, но тя все още си в Канада, още се чака дали да се екстрадира в САЩ или ще я пуснат. Китай през това време арестува двама канадци. Да, но има устна договорка за Има устна договорка, но ще се види как ще се развият нещата. Но това е ясен знак, защото това в дипломатическия свят все пак не е малък скандал, нали, да арестуваш това все едно. Китай през Тайланд да арестува дъщерята на Стив Джобс, да речем. Нали, смисъл, много голям скандал и според мен няма и голям смисъл. Нали, един човек няма да промени цялостната политика или насока на една компания, камо ли една държава като Китай. Ако вдигнем разговора като разбиране за геополитическо пространство и интереси, какъв тип сблъсъци може да очакваме там между Китай и съответно Съединените щати, Япония като съсед на Китай или дори в отношенията Китай-Русия какво можем да наблюдаваме? Според мен, като за начало се започва с търговските тарифи, както се случва между САЩ и Китай. Да. Но, честно казано, това няма голямо влияние, според мен, нито в Китай, нито в САЩ, за обикновения потребител, който работи, отива в магазина, купува се и се прибира и спи, на другия ден отива пак на работа. Няма голямо влияние върху хората това нещо. Китай с Япония има от край време спорове за едни острови. Да, преди време се облитаха самолети китайски, японски. И имаше сблъсък между китайски кораб и американски кораб. Да. Честно казано, ние живеем в един такъв свят, където толкова сме вързани един за друг, че аз лично ми е трудно да си представям някакви военни действия между две, и то не най-големите страни, ами две средно големи страни. Просто погледа, според мен, между Китай как вижда света и САЩ, примерно как вижда света, или Русия както вижда света, е много различен. Китай, той вижда света като отделни точици, където той да речем, ако питате някой човек как вижда света, той ще извади един глобус и ще каже, за мен това е света, това са границите, това са държавите. Но скоро преди година четох една много интересна статия, която се казва Китай не вижда света по този начин. Защото там си имаше една статистика и казва териториалните граници в света са 250 000 км. Но в същото време магистралите са 65 милиона километра. Газови и петролни тръби са 2 милиона километра. ЖП линии са 1,5 милиона. Така че териториалните граници, в сравнение с тези, е нищожна част. И за това Китай, а в близките 50 години, Китай се направила сметка, че света ще има нужда от още толкова инфраструктура. И Китай вече не вижда света като граници, а като отделни точки, където всеки да превъзхожда някой друг в определена област. Да речем... И при това положение това да е стимул за партньорство. Да. И за това има по-дълбок смисъл в пътя на Копринен, отколкото това се вижда, да речем, ние виждаме на пръв поглед. Нали? Защото ние си виждаме една стока отива на друга стока, която не е, че е грешно. Но китайският поглед е малко по-дълбок и е по-глобален и по-дългосрочен. Обаче, ето го риска. Казвам риск, защото в нечии очи може точно да прилича на риск. Прозира ли идея
в основата на този глобален свят да стои глобалния китайски интерес? Аз лично мисля, че това е трудно да се каже, но не виждам и нещо лошо. Китай това нещо няма как да си го направи сам. Не, то няма да го направи сам, защото най-малкото го прави партньорски, нали, с различни страни. Но това не би ли могло в един момент да се окаже ново ниво на нещо, което някога наричахме с понятието колониализъм или неоколониализъм? Тоест, дайте сега, отделили сме стотици, 124 милиарда, нали, за проекта Един пояс, един път. Правим в Бирма, нали, там Сингапур, Босна, Сърбия, нали, по целия свят проекти. Хоп-хоп и в един момент се оказва, че Китай си е изградил мрежа за влияние. Да. И в един момент се оказва, че по този начин Китай се намества в сърцевината на света, отстранявайки свои преки конкуренти. Аз лично не мисля така. Не, че това, което казвате, не е правилно или няма логика. Но, ако се построи една магистрала, да речем в някоя си държава, тази магистрала, тя си остава там. О, да, разбира се. Китай не може да се вземе обратно и да се вземе се в Китай. Така че, да, ти можеш да почувстваш, че този човек има прекалено голямо влияние тук, защото инвестира в много проекти. Нали? Но ти, ако правителството реши или народа реши, може да си го изгоните. И се си мисля, че инвестицията в инфраструктура и съвместна работа е по-добре, отколкото военни бази някъде. Защото Китай няма много военни бази. Се, нали? това... Другото е по-страшно. Но тук се си мисля, че да си го представим като дърпане на въже. Колкото повече хора от едната страна, толкова по-добре. Но никой не може да каже, че без един човек това нещо вече не може да се играе. И според мен това е повече концепцията. Да се работи с повече държави, защото да си имаш повече алтернатива, най-малкото. Ето сега, например, Африка. Да вземем Африка. Китай преди месеци беше домакин на една много голяма среща, също много подробно отразена в китайските медии, в формат Китай и страните от Африканския съюз. Отделно Си Цзинпин направи посещение в ключови африкански държави. Южна Африка, Буркина Фасо, къде ли не. Там един район, който беше емблематичен с това, че нали, на пръв поглед човек си казва какво общо има един гигант като Китай с тези държави. Всъщност това, което казвате, дава част от обяснението. Точиците, малките точки, които Китай нали, превръща в една много особена инфраструктурна мрежа. Да. В същото време Турция, взимаме я също като пример, в тяхната програма на АК партия, това е партията, която управлява справедливостта и развитието, нали, има една поставена цел до 2023 година да влязат в 10-те най-развити страни като икономика. Да. И почнаха също една политика на активна дипломация в Африка, с което всъщност това, което Турция описва като целия Китай не винаги го изговаря с думи, но тези две политики взаимно се обясняват. Това са политики за разширяване на влияние. Китай вървим в тази насока, където много от производствата се модернизират и се роботизират. В един момент, и то няма да е много далече в бъдещето, си правим сметка, че ако сега 10 000 работника произвеждат, да речем 10 000 телефона, да. Утре, когато се развие технологията и 10 човека може би ще произвеждат 10 милиона телефона. И ще има един брой хора, които ще останат без работа. Аз съм го виждал с очите си. Линия за сглобяване на телевизори по японски лиценз, нали, в Китай, в Шицзячжуан.
умишлено беше направено така, че една част се работеше ръчно, за да има изкуствена трудова заетост. Разбира се. И другата част вече с машини. Ами ако всичко се машинизира наистина? Ако всичко се машинизира, в крайна сметка ще останат едни десетки милиони и може би стотици милиони хора в Китай, които нямат работа. И за това Китай инвестира и не малко и в Африка, и особено пътя на Куприната, защото идеята е също и местни в съответните държави, но и китайски работници, които малко стават все повече и повече, точно с бързото развитие на технологиите, да има други проекти и друга работа в други страни, защото в крайна сметка трябва да се грижи за тези хора, защото то е най-лесно в едно производство, както сега има 10 000 работника в този завод, изведнъж да го намалите на 3000 и тези 7000 да им кажете чао. Но в крайна сметка и правителството трябва да се грижи за тия хора, защото иначе те ще излезнат на улиците, нали, ако нямат работа. Това е съвсем естествено. И затова измисля различни инициативи и различни, да речем особено в Африка, Китай е може би с най-голямо влияние от целия свят в африканските държави. И все пак и тези работници да се преквалифицират и все пак и да отидат и на други места да работят друга работа. Но разбира се, изисква се и от тях усилия, изисква се жертви, но в крайна сметка това е живота. Аз затова казвам, че и обикновеният човек има много какво да се научи, нали, от китайския менталитет на работа. Обаче, това е икономическото, материалното ниво. Това е видимото, което може човек да го усети чрез строителство, чрез политики. Има обаче едно друго ниво и ми е интересно там как става разпространението на китайската култура. Популярна ли е по света, например, китайската литература или китайската култура? Примерно китайската опера, която е много характерна само за Китай. От време на време гастролират, нали, по света, но това е екзотично, а не толкова нещо, което да бъде прихванато като традиция. Много се издава, нали, китайска класика, Троецарствието, Пътешествие на запад, Сън в алени покой, нали, на български език също. Примерно сега един миг в Пекин, това е издателство Изток-Запад, нали, на Лин Ютан, един прекрасен роман. Обаче, според вас, това има ли рецепция? Дали ще трепне нещо в европейски потребител към такава култура? Това би трепнало, но се изисква много време. Тъй като... Но това може би си най-си заслужава, защото парите идват и си отиват, обаче културата, когато един човек или една страна я разбере и я приеме, той ще си остане може би за винаги дори в тази страна, тази култура. Но пък и пробива е много бавен, защото някои традиции китайски са интересни, някои не са, дори на мен. Да. И да се учи какво на този народ му харесва в китайските традиции или история, това е много трудно нещо. Но пък има много организации, които с това се занимават. И мисля, че сравнително успешно, не може да се каже, че с голяма сила успява да го развие, но в България дори има Китайски културен институт. Има, разбира се. Всеки месец организират някакви събития. Институт, Конфуций. Да, но интересът е колеблив. На едно събитие има, на друго по-слабо, т.е. няма устойчивост, няма устойчиво развитие. Да, много са различни и за сега липсва този общ знаменател, който да направи така, че за българите да бъде атрактивна общата посока в развитието на Китай. Да започнат да си обясняват мотивите и причините, поради Китай се развива така, а ние не. За мен това не е правилното, нали, защото ние всички гледаме големите сгради, широките пътища, хубавите коли, скъпите нали, автомобили, яхти, самолети. Това всичко се прави много лесно. В смисъл, аз съм си говорил с много мои приятели, се смеем. Как може да се построи един мостъргач? Да. С пари. Нали?
Ама как да ги изкараш тези пари, това е най-ценното, защото всеки отива в Китай и снима сградите. Да. Те са много хубави сгради, но няма голям смисъл. Нали, тази сграда, ако някой ни даде и на нас с вас по 1 милиард лева, и ние ще построим даже може би по-хубаво. Може би, нали, но само някъде не парите. Но как да се изкарат тези пари, нали, кръв, пот и жертви, това е нещо, което се заслужава повече да се снима, като се отиде в Китай. Няма кой да ни ги даде тия пари. Дори Тома Биков не иска да ни даде каквито и да е пари, както се оказа от едно наше предаване, когато ние му поискахме пари, Сиво Беров и Теодор Михайлов, а той вместо да ни даде, реши да не идва. Но това е в рамките на добрия, само мой си хумор, който само аз си разбирам. Иначе благодаря много на Цанцон за този прекрасен разговор за Китай. С това се разделяме, отиваме към новините.